Ma le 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 le. Ma le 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 le. Ma le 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 le. Тарикът не ставаш, тарикът се раждаш. Няма да завиждате на наши. Колкото и да го копирате, няма шанс да го достигнете. Той е оригиналът, който го мрази, само под краката му лази. Който му завижда, хич да не вижда. Христо е много луд. Бенвето. Бенфа турбо е много силно, най-хубавата бърза кола кара само Христо. Тариката специално само за Христо. Калашника от Садово. От Канади келита КТБМВ вози душманин будале, никой наш ще не пере. Ле, Тусияно, стили логи, бари Садово, Тусияно, патрони. Яша, Христо, ти си човек за 100 човека. Хей, хей! Който му завижда, хич да не вижда. Христо е много луд. Бенвето.